Здравейте, потребители на YouTube и в бокса на аз съм Вики Цвърцвър. Ще ви покажа когато хамстърът ви е правилен, дори ще ви дам съвети и какво да правите, когато хамстърката ви роди. Това е Габито, поръчате Габи в моя канал. Аз от тук нататък ще правя клипове с хамстерите ми, понякога ще се отклонявам и от нещата. Ако виждате там едните бебета, те са много сладки. Има нищо, чакайте, не мога да ги улуча. Не мога да ви покажа. Ако наместя камерата. Мисля, че ги виждате. Габи сега цъка върху телефона. Ето е Габито. Тя е много добра майка. Значи, докато хамстерите ви не станат на 4 дни, на 4-6 дни, тогава почват да им поникват малки петна. След като станат на 5-7, леко почва да им пониква козинката и им порастват зъбките, отварят си устичката. Като станат на 9-10, вече козината им е поникнала, почти си отварят очите. И почват да ходят. Значи хамстер ви трябва да е на 2-3 месеца, за да може да се заплоди добре. Ако се чуете, защо се прибивам така, е заради тези кънки. Не искам да ги сложа. Не искам да ги сваля, да аз пък да ги сложа, побърках се. Мъжкия ви трябва да го махнете след 1-2 дни. Аз го махнах веднага след като тя роди. Да. Габито наистина е много добра майка и е много добър хамстер. Тя никога не ме е сапала и е много сладка и добриска. Ако се чуете кой ги направи тези картинки, кой? Аз. Значи, тук мисля, че си спомняте, не съм сигурна дали ви правих видео как тя си гризе клетката, но аз взех аквариум, за да не може да я гризе, иначе като я гризеш ще се натрови. Ето тук дори има остатъци от нейните зъби и от неговите. Аз обичам да им правя една каша, която сега е изсъхнала и прилича на акита. Да. Храната, която аз си купувам като бременна, казах в магазина, че хамстера ми е бременен и ми дадаха тази храна. Понякога в кашата слагам и ето тези и още едни смет. Чакайте. Ако падна въобще, не иска да падат. Ето тези, те са 2 вида. Габито много и харесва. Тя си ги давам и затова ги слагам и в кашичката. Мъжкия, когато се побърка, му даваме тая малката играчка и му я правя сякаш мишка и той се поуспокоява. Защото му липсва Габито. 1 месец да е без нея. Аз пък 1 месец. Там 3 седмици да е без нея ще е шокиращо. Те сега са чак на 4 дни. На едно дори повече е яло и му е. И са почнали да изникват петна. Да е такива любопитни факти. В някое видео ще ви покажа и как може да си направите къщичка за хамстери. Може да вземете ако ходите на някакви лагери и отивате там да правите глина, може да направите една ваза, голяма ваза с дълбоко дъно. Може да сложите в клетката или аквариума. И там тя да си сложи бебетата. Моята е в колела и не може много да го мърда. Да. Има малко вода. Аз си слагам от толкова храна. Тази от вчера все още не я изяла. А този пък много бързо яде. Защото може би е малко депресиран. Някой, ако е гледал на Дисни, Бини и призрака, златните часовници. Да. Вие сте ми приятели, тези, които ми гледат видеята и ги харесват. Който не ги харесва, моля да ги харесвате. Ако съберат 10 лайка на това видео, ще направя видео как може да направите къщичка от картон. Но не ви препоръчвам да е точно от картон, може би от нещо друго, а не от картон. Може би ако
ако имате стъкла, да ги дадете на стъклар, той да ви направи малка къщичка, която ще е квадратна и с една